За Михаела ключовата дума е сърце. Според нея, клиентът винаги се връща там, където го води сърцето. И тя вижда своята мисия точно в това – непрекъснато да търси най-прекия и успешен път към сърцето на клиента. Тук съм, защото мога да уча от прекрасни хора с душа и завиден опит. Защото имам свободата да комуникирам с всеки от екипа, независимо къде стои като опит и йерархия. Защото тук намерих приятели и създадох семейство, моят екип. Тук се чувствам полезна. Вече 9 години. Накратко. Тук се чувствам у дома. Фибанк. Един различен работодател.